Здравейте, госпожи и господа. Намираме се в хотела, където е отседнал отбора на ЦСКА 1948. До мен е звездата на отбора Мариан Огнянов, първият български футболист с гол в групите на Шампионската лига. Здравей, благодаря, че прие поканата за това интервю. Да, благодаря за поканата. Омръзна ли ти да слушаш за този първи български гол в Шампионската лига или още те ласкае? Не, в интерес на истината вече може да се каже, че вече ми омръзна наистина, защото минаха доста време, доста се изговори за гола, така че няма кой знае какво да се каже по темата вече. Да, но пък не може да промениш историята, факта си е факт. Да, това ще си остане в историята, но както казах, вече доста време мина, изговорихме се всичко за гола, така че... Какво е настроението в отбора на ЦСКА 1948? Как сега първи предстоят тук турските контроли? Разкажи малко за атмосферата в тима. Атмосферата е добра, прилична. Работим, мисля, че така работим по план, тренерите са доволни, всичко е наред. Като организация хората се стремат и дават всичко от себе си. Мисля, че е на добро ниво. Така че от нас футболистите остава само да работим и да изпълняваме това, което треньора изиска от нас. Ти как си здравословно? Какво е функционалното ти състояние? Знаем за контузията, която имаше през есента. Сега как са нещата? Да, в момента съм добре, нали, чухме на дърво, всичко е наред, тренирам. Готвя се както и другите момчета, разбира се. Миналия полусезон имах две много неприятни контузии, една след друга. Радвам се вече, че съм здрав и това е, тренирам. Какви цели са поставили ръководителите, треньорския щаб, чрез треньорския щаб пред мацата и колегите му? Какво гоните през пролета? Ами гоним възможно най-много победи. Това е. Знаете, че през есента не успяхме да вземем максимум от точки по ред причини, нали, имаше контузии. Не ни стигаха и силите в някои определени мачове. Но се надявам сега през пролетта да изглеждаме много по-добре. Целите са, разбира се, да постигнем максимален брой точки и колко се може повече победи, за да успеем да влезем в първа лига. На какво го отдаваш това с силите, което каза? Аз съм съгласен с теб. В много двубои, казано на жаргон, пукахте гуми, особено през второто по време. Това на какво се дължеше? Ето, сили, може би не е точната дума, не е по-скоро физически сили, а говорим може би като потенциал. Може би не разполагахме достатъчно потенциал. Още повече, нали, и някои контузии, така наказания имахме. Така че не бяхме в оптимален състав според мен. И затова казвам, че се надявам сега и с новите момчета, които, разбира се, са доволко познати. Ще успеем пролета да направим един много по-добър полусезон. По-силен ли ще отбор от есента, така като усещане? Силно се надявам. Изиграхме вече 3 контроли. Мисля, че така отбора стои добре. Разбира се, без да подценявам отборите, с които сме играли, не би трябвало да са наш критерий. Надявам се сега в тези контроли в Турция да изглеждаме още по-добре, за да може да и треньора да добие повече по-голяма представа за състоянието на отбора. Добре, следиш със сигурност и ти и твоите колеги какво правят другите отбори от втора лига. Говоря за Царско село, Арда, Монтана. Така, ако свериш часовника, макар и тук от вашия хотел, Какво показва? Мислиш ли, че може да ги... Айде, Царско село са много напред, но другите два отбора, така да ги догоните, да сте в битката реално за плейофите? Не би казал, че чак толкова ги следа отборите от втора лига. Познаваме отборите, общо взето няма с какво да се изненадаме. Не сме много далеч от тях като игра. Като точки, вие казахте, нали, че Царско село са много напред, най-вече заради нашите грешки през есента.
Аз си мисля, че всичко зависи от нас. Ние ако вземем така максималния брой точки през пролета, мисля, че няма да има проблем да сме за един от баражите. А голямо ли е нивото между първа и втора лига? Ти преди това игра в Черно море. Каква е разлика? Ами разликата е според мен чисто футболно, защото аз понеже преди време бях в Ботев в Б група, знам колко е в смисъл по-трудничко, защото има доста отбори, които, как да го кажа, не им се играе футбол. Затварят се и вече стана доста трудно. Където вече когато отбора се затварят и трябват някои други качества, нали, чисто индивидуално да излъжеш, може би, да креативност, за да можеш да преодолееш сгъстените защити. В това група се играе може би по-освободено. Повечето отбори търсят да играят футбол, да се надиграват, което, нали, стават и по-хубави мачове. Беше в Ботев, както спомена, Черно море. От Черно море пристигна в ЦСКА 1948. Някакъв паралел, как е организацията в този клуб от втора лига? Какви са така чисто условията, които са ви предоставени за работа, ако можеш да сравниш с тези отбори, в които си бил досега? Ами, аз мисля, че на едно добро ниво. Аз, както казах преди малко, клуба не отстъпва толкова много на отборите. Напротив, условията са наистина добри за отбора в втора лига. Хората се стараят, амбициозни са и хората се стараят. Ние футболисти се чувстваме максимално добре. Така че мисля, че са горе-долу на едно ниво. Добре, сега така един въпрос, който няма как да не минем без него. Левскар с голове в Левски, пък сега играеш с отбор, на чиято емблема пише ЦСКА. Лесно ли се нави да облечеш червения екип? Лесно не бих казал. Аз след говорих с шефовете, трябваше ми малко време, за да преосмисля нещата. Ами вижте, прецених, че трябваше да взема решение. Аз го взех. Взех го заради себе си, заради моето семейство. Пак казвам, че клубът е амбициозен. И в крайна сметка това, че съм играл в Левски, аз не преминавам директно от Левски в ЦСКА. Преминал съм през доста клубове и честно да си кажа, ще е прекалено голяма саможертва да не дойда в отбора с условия, с амбиции в името на Левски. Ще е според мен много, много голяма саможертва, която никой нямаше да ми го признае след време. Аз съм семейен човек с две деца, така че аз трябва да ги храма. И трябваше, нали, да си взема решение. Мисля, че не сгреших. Времето ще покаже. Да. Някакви шеги, майтапи по тая линия от левскари, от приятели? Базикаме се. Събрахме се доста футболисти, които са играли в Левски преди. Базикаме се, шегуваме се, но всичко е в рамките на нормалното. Да. Следиш ли иначе при сините какво се случва? Там тази зима много рокади, много слухове, трансфери, бъдещи, настоящи, треньор се смени. Би ли коментирал? Избягвам да коментирам, защото не съм в отбора и не съм кой знае какъв капацитет. Няма, добре, като страничен наблюдател. Да, страничен наблюдател, следа всичките си бивши отбори, наистина. На Левски от край време, ако трябва, нали, да съм честен, си ги има тези неща, така че надявам се един ден всичко да си дойде на място и вярвам, че ще дойде. Добре, в шампионата, в първа лига, всички следим какво е положението. Лудогорец, има ли кой да го бутне от върха? Ами трудно. Трудно ще ги бутнат от върха. Може би така ЦСКА София, може би са така най-близо до тях. Левски с тези сътресения, нали, не знаем все още как ще изглеждат през пролета. ЦСКА София е най-близо, но пак казвам, много ще е трудно да се бутне отгоре, защото те организационно и игрово са над останалите отбори. Да. И за финал, Мариан Огнянов, мацата, какво обича прави свободно циорен? Какво не знаят феновете за теб? Като си страни от футбола, какво обичаш да правиш? Обичам да съм с децата, имам две деца, едното е на 10, едното е на
година и два месеца. Ти живи здраве. Да, благодаря. С тях съм, семейен човек съм, така че постоянно съм в семейството. Това е общо взето, гледам да съм с тях през свободното време, за да мога да ги занимавам често ритъм с големия. И така, гледаме мачове, това е. И вече наистина, като заключение, не си първа футболна младост, така вече 30. Замисляш ли се след края на кариерата, треньор, нещо на деца, на някакви курсове? Какво ще стане с Мариан Огнянов след края на футболната кариера? Ами още не съм се замислил, наистина. България планове трудно се правят. Какво ти се иска тогава? Не съм решил, наистина не съм мислил за тези неща. Ще видим как ще се развият нещата при мен. Ще видим натам. Благодаря и успех. Благодаря.